Главният прокурор Сотир Цацаров подхваща случая с прегазената преди седмица жена във Врачанското село Търнава. След подадени до него за необосновано забавяне в действията на компетентната прокуратура, са изискани незабавно материалите по досъдебното производство. Предстои да се преценят действията на окръжна прокуратура Враца до момента с оглед възлагане на разследването на друга прокуратура. Тежката катастрофа стана в началото на миналата седмица. В понеделник, около 15 часа, лек автомобил зад вулана, на който е 19-годишен местен младеж, се блъска в електрически стълб. От силният удар колата отхвърча и помита преминаващите в този момент по тротуара две жени. По-младата, 35-годишната Миглена, която е бременна с третото си дете, загива на място. 58-годишната и свекърва Румяна е откарана в болницата в Бяла Слатина. При катастрофата е ранено и 17-годишното момиче, което не пътувало в автомобила. Пристигналият на място полицейски патрул тества водача за алкохол и наркотици. Уредът отчита вещество, което се съдържа в марихуана. Това означава, че младежът е карал другиран, задържан е за 24 часа, след което е освободен. Окръжната прокуратура във Враца подхвана случая, но седмица след инцидента се оказа, че все още не е повдигнато обвинение на водача, тъй като се чака съдебно-медицинско заключение за починалата жена и автотехническата експертиза. Срещу него е образувано досъдебно производство за причиняване на смърт по непредпазливост. Хората от Търнава смятат, че младежът няма да получи справедливо наказание, тъй като е син на полицай и според тях за това се бави случая.